На фона на този конкретен случай, ръст на тежките катастрофи у нас отчитат от МВР. През последната година се увеличил и броят на ранените при пътни инциденти. По-малко обаче са загиналите. Виждате на картата най-много тежки катастрофи са станали в Пловдив. Над 800, следвано от София и Варна с понад 700. Най-малко са в Силистра, Ямбол и Перник. Там пътните инциденти са под 100. И още през деня са станали над 5100 тежки катастрофи. За сравнение, през тъмната част на денонощието те са 802, а на смрачаване 190. Къде най-често стават катастрофи и какви са причините, разказват Габриела Киремечийска и Емил Кацаров. Това кръгово е най-опасното кръстовище в Пловдив. Тук за година са възникнали 7 тежки катастрофи с 12 пострадали. Да си пешеходец в града под тепетата е истинско изпитание, казва Красимир. На зеленството фар на пешеходец тези ма бъс не рез. Знаеш кой ме вика? И те видях. Най-много пътни инциденти са отчетени на булевардите Санкт-Петербург и Освобождение. Пловдив е един от градовете с най-много пътни травми. Обикновено карам изключително бавно и винаги си мисля, че не съм с предимство, защото напрежението на пътя е огромно. Само за година загиналите пешеходци в страната са близо 100, а ранените 1700 уточняват от полицията. Преди 4 месеца тук, на тази пешеходна пътека на улица Гурко, беше убит 15-годишен младеж. Шофьорът, освен че употребил алкохол, е преминал и с превишена скорост. Обозначената пешеходна пътека и табелите и днес не показват резултат. За 10 минути на пешеходната пътека на Гурко виждаме 7 ситуации, в които шофьорите не пропускат пешеходците да преминат, въпреки че са с предимство. От полицията уточнява, че най-често тежките катастрофи у нас са след несъобразена скорост и опасни маневри от страна на водачите. Водачите най-често нарушават закона за движението по пътищата, следвани от пешеходците. Водачите, които са пострадали при пътно-транспортни произшествия, са хора в активна работна възраст. И призовават, без значение дали сме шофьори или пешеходци, винаги да се оглеждаме и да се съобразяваме с правилата, защото това може да коства живота ни.